Моля за малко внимание, шефа пристига. Моля направете място, място. Отдръпнете се настрани, шефа е тук. Направете път на шефа, на шефа. И учете се от шефа, от шефа. Как се прави пачки, пачки. Кеш, кеш, автомат, шефа е тарикат. Шефа много бачка, бачка, бачка. Жените нощем ги мачка, мачка. Той е шефа, прави си кефа. Работи денонощно и пребира им бюджета. Шефе, покажи им, че си цар. На щатите в Европа ти си господар. Била ти е пак